Пазете се далече от мен, моля. И здравейте хора, аз съм Село БГ и днес ще играем на Майнкрафт. Тук сме на Митко и Слави. Това е четвъртия епизод, който за сега ще е последен, но след малко пак ще има петия епизод, защото сега ще снимаме джъмпа, който обещавам, че ще снимаме. Пази се! Ние сме на това. И така хора, аз взема една стрелка, взем си една регенерейшънка и тия пошънки ще ми трябва. Взимайте пошънки, ако искате, защото са само две и... Окей, айде. На 3 почваме. Значи, сега като стане 1 минута и 5 секунди спамвам. Стана 1 минута и 5 секунди, почвам. Значи, хора, тук е много разбито. Просто... Значи, в последния за сегашен клип ще изтраскам май пошънките, ама... После няма да имаме, въпреки че може да си А за какво удреш? Аз съм на картоф. Спавнах 30 няколко зомбита, ако искате си биете пошънките. Маляша... Моята е спирит пошън. Аз пък имам 2 пошънки. И аз и... Една пък другата има хелт. И аз имам хелт и да се бия повече. Аз пък спик и хелт имам. Аз пък имам някакви ногти. Давайте, спавайте много бързо, защото ще не свършат ефектите на пошънките, бе. Ама аз още не съм ги използвал. Аз ги използвах вече. Аз пък не. Сега ги Така че не си ги биете. Въпреки че съм доста лошо, защото ще умра. Много лошо става при мен, защото аз съм на малко. Аз съм на малко, обаче пак спавам. Аз съм на много малко, обаче пак спавам, защото пошънките... Бих едната пошънка. Аз не бих едната. Аз моята пошънка е моята пошънка е изходи. Аз съм много като малко постоянно. Може ли да си на малко пъжълки? Да бе, взимай. Вземи си. Ние без това свършихме почти всичко. Аз пък още имам спит пошънка и вече ми спря. Аз нямам нищо. Аз набих една, където ми помага да. Така, хората, тая поредица според мен е много хубава стана, защото аз имам най-разумно. Да. Той пукна, сега ще го изчакаме да си оправя нещата, защото... Ама аз съм заклевала. Той се трепа към мен. Ако си ми взел лево, който ми е взел лево, ще го убия. Айде да се пробваме, айде. Няма. Ще видим срещу мен. Айде срещу мен. Няма. Айде срещу зомбитата. Искам си... Аз ще си натрупам един лево, не ми пука. Давай, натрупай си, аз трупам лево, аз съм 33-ти, само от зомбита. Аз трупам лево, само от зомбита. Аз съм вътре в зомбите, защото искам лево. Ти искаш лево, ама аз съм по-шарен. Аз съм четвъртия. Аз пък съм 31 лево. Ама гъ, вижте колко много неща. Дай малко от зомби кожата. Продай един стак от зомби кожата. За? За диаманти. Не, искате ли да си продадем за пошънки? Да. Взимам 3 стака зомби кожа, за да видим какви пошънки ще предлагаме. Значи с тренда... Колко? 73 месо! 6... Аз искам
Една спирка, аз искам спирка. Чули? Майко, да знаете, че плошенките са много скъпи, ама много. Спитката пък е 73 цяна. Намерих една плошенка в чест. Тя за какво служи? За стрелят 2. А стрелят 2 какво прави? Какво да може да ви Как ти набия до мен за да вземе играта? Ти готов ли си? Да. Искате ли да вземем всичките? Вие взехте стрен 2. Аз си взех току-що. Добре, хора. Аре, елате при мене да набивам спидки и стрент. Аз съм себе. Стрент и спид, айде. Дай. Аз съм машинка. Аз съм ряд. Да знаеш как аз съм ряд. Учим да се мая. Давай, аз ги удържам. Я съм ряк. Ти ме умряхме. Ама аз съм ряк. Аз си взех. Къде съм я? Кой? Кенити ви елате там. Това. Ето това. Ето фарих един меч. Кой панталонки? Кой няма панталонки? Ето това. Аз нищо нямам. Дори... Искам стрели. Стрели, бе. Ето, благодаря. Тия са мои зомби неща. Абе, вземи си пържолите, бе. Благодаря. Да, Изчакайте малко, сега си подредя нещата. Всички умряхме да си набираме. Малко почивка, няма ли за Аз си теб? набих. Ай, може купиш хляб. А пък ти още имаш... имаш ли зомби яйца? Аз имам 3 стака. Аз им да си поправя броня. Киквам те. Аз не се поправя. Сега след 2 минути ще правим всичко. Сега ще влезат при енчантингата, пите зомбите, бе. Сега ще кикнат 3 пъти, 4 пъти. Ама те не влезаха. Да си вари този телефон, не Да, бъде без зомбите вътре. Беше, ама това не се зарежда. Аз съм вече 5 левел. Ми служи го на другото шкафче, а ни възвърди. Много добре. Мале, къде са ври в тези горящи зомби? Да си зомбитата. Има едно с Iron меч. Не. Знаете ме да ям яще ябълки в ъгъл. И едно с половина. Мене ме подхвърлят зомбитата. И мен. Все ми идва да помощ. Аз пък ги цепя отзад. Ел, някой ме навер. Аз постаря да ме върте, бе! Това ме цепи. На малко съм. Аз ще умра. Освен ако не капне една. Ми аз ядох. Аз хапнах златна ябълка, защото... Не умрях. Отиди ме, момиче. Айде, зомби! Една зомби не мога да трепя. Зомби с Iron меч до теб. Окей. При мене. Да, аз го... Слави, бегай. Аз искам голям лев. Някой ми звъни. Не мога дигай. Това е бърковче
ми и неговите приятели. Не дей. Сега трябва да си рестартвам това. Семи, кога ще отиваме да си енчваме нещата? Сега ще ходим сега. Не отивайте без мен, хора, моля ви. Почва! Почва времето за енчване. Ама не аз няма да мога, защото Нищо, на тебе ще ти дадеме бонус, защото ти не беше тук. Диаманти, къде има диаманти? Аз ги взех всичките, сега ще ти ги върна. Енчни ми това. Енчни ми това. Абе, оправяй си ги, бе! Ема ти ги енчвам аз. Дай си ми диаманти. Взимай си ги от чест. Няма. Добре. Взимам диаманти и почвам. знам, че и на мен ми трябва диамант. Да, бе, оставяйте там. Опа, тук ще... Тук влезна. Хора, след 3-4 минути спираме този клип и ще кажем довиждане за сегашния сървър, защото не е точно довиждане, но... Чепе! Кога запали? Зомби. Аз ти опавам нещата, па вие напали. Не съм те запалила, аз на някакво си зомби. Зомбите пали. Аз вече почнах да трепам, защото ти оправих всички бронята, цялата. Аз не мога да си опава каската. Аз пък не мога да се оправя на гръдника. Нищо е, нали сега ще ставаме и после ще ги правим. Нали сега ще играем джемп след малко. Да. Аз съм панталонките, не мога да не се играм с магите. Не мога да се направя бутушките. Аз не мога на гъбника и панталоните, ама нищо. Аз трябва. Аз пък иначе не мога да се оправя. Задорина. Мече не ти трябва. Все пак. Вече не си го оправи. Аз не съм си оправил меча. Предишния ми меч не го бях оправил. И стана на жълто чак. Аз играя така до безкрай. Не ви пипа, че броята ми. Запупвам. Аз ги запипвам. Нищо, ще си направиш нови, нали? Аз ги наспамих. Мен зомбите ме гонят. И аз не спамих. Абе, добих. Пък мене ме притискат в стената. Аз го викам. Аз ти помагам, аз съм вътре в килчето. И ти помагам. Аз пък ще помогна. Сега ги убивам от един удар. И ги изстрелвам. Господи, чайци да я малко, че Искате ли после да играем накрая на клиповете? Нали сега ще е края на тая поредица? Да. Да се биеме. Да, айде. Примерно аз и Слави първо, после ако Слави или аз печелиме. Значи, Слави сега ги избихме, аз оставам тия зомбите, не ми трябват. Слави, ето ти 5 златни ябълки. И чакайте. Нека аз и Митко да се биеме с двамата. И след това... Който спечели ще се бие срещу мен. Спечели, да. Аз не искам. Аре, играй, бе! Нали да за поредицата, бе? Мен вече ме е много слаб. Нищо. Аз това може да не пълното. Чакайте, още не съм взел всички айтеми, които ще използвате. Ето, по една златна ябълка на всеки играч. Такава. Да, бе, взимай си я, бе. Можете си да си направям друг меч. Не може. Почвайте. На 3. 1, 2, 3, старт. Който спечели? Давайте, бийте се, бе. Бийте се. Чакай. Аз запуках яката. И така, хора. Сега ще почнем нов клип да гледаме битката и до скоро.